А срок на годност знаеш ли дали вкарват от мобилното устройство или това нещо не ви е на дневен ред? Бяхме при клиент точно днеска и те ме попитаха, през мобилното имаме трудности, защото не може да се вкарва срок на годност. А това го имаше в нашия софтуер от последните 3 месеца. И тогава ми го показахме. Простите е супер, нали, много сме доволни, защото там при прием на стока иска точно от мобилното да си вкарват срок на годност. През програмата го вкарваме. В бек-офиса. Да, през програмата го вкарваме, защото не знам сега колегите, нали, с какъв персонал разполагат. Ние след като извършим приема, документацията влиза съответно в офиса. Там имам 4-5 човека, които се занимават с дообработка на документацията. Там вкарваме с цел, нали, просто да не бавим приема. Защото тук мястото, локацията ни е централна, мястото ни е малко, нямам възможност за буса да седи по един час на рампа. Тук обикновено става такова задръстване и гледаме възможно по най-бързия начин да приемем стоката и това сме преценили, че е по-добре да го правим на бек-офис операция, просто с пикарите да приемете стоката по-бързо.